Преди 10 години той брат му работеше при нас. Идвали на гости при брат си. И за постоянно дори стоеше тук, защото имаше заплата и ядяха от заплатата, която брат му получаваше. Издани са, ние пасеше овцете както трябва. А той бастрито май кради кола, катастрофира. С чупени крака беше. 2008-2009 приключахме работа и се прибраха всичките в Добрич. И къде живеят. Просто ги изгонехме. Просто тук къщата им беше обаче на други хора. Те живееха там. Несаха се. Да. Под наем. Но несаха се. И после човека е събори. Много кражби ставаха и селото, когато бяха тук. И направо ги изгонех. Регистрацията на този човек е в Бранище от 2000 година. С постоянен адрес е в Бранище. Лицето никой не го е виждал, нито го познава, нито е чувал за него. Вчера имахме проверка от органите на МВР, ходихме с снимките и цело. Няма такъв да се окаже, да, познаваме го, еди кой си е човек. Информация, която разполагаме, е това, което има нашите в личните регистрационни картони. 2000-та година е попълван картона, който е бил кмет тогава, но невероятно той го е попълнял. Вътре пише, че той местоживеене Черна, трудови данни бил е овчар, но не за Бранище. Абсолютно никакви връзки роднински няма тук при нас. Нямам идея защо е дошъл тук. Предполагах, че нали, него време той се е занимавал с овце, да пасе овце сигурно. Не си спомня никой такова лице да е било на територията на Бранище. И казвате, има една бележка, която казва какво? Която казва, че има адрес в Добрич. Това е Балик, 46-ти блок. Този адрес дали е актуален към момента за него, аз не мога да кажа.